призвание, умения и занаят. Усъвършенстваме ги вече 21 години. С перфекционизъм до последния детайл. Красота, която издава уникалността ти. И страст, която провокира сетивата. Изкуство, вдъхновено от теб и твоята индивидуалност. Израз на неповторимата ти идентичност. Това е формулата, която стои зад всяка наша обувка. Това е и формулата, която създава твоята уверена походка. Ingiliz, защото 21 са само началото.